Като за начало започваме с данните, които са за самото масло. Тук спецификацията е от сайта на Castrol. Това, което ни интересува е плътността. В случая е при 15 градуса, стандарта е 20. Има калкулатор, при който да го изчислим за 20. И вискозитета, кинетичния вискозитет при 40 градусова температура, т.е. 843 и 61 квадратни милиметра за сантиметър. Тук спецификацията е директно от Volkswagen и пак се потвърждава също 843 и 60,6 квадратни милиметра за секунда. Чрез този калкулатор прекалкулираме стойността. Тук въвеждаме плътността от 843, температура 15, таргет и излиза стойност от 839,4 кг за кубичен метър при 20 градусова температура. Сега проба 1 и проба 2 показват тези 60,14, 60,4 квадратни милиметра за секунда, което е вискозитета при 40 градуса. Супер, значи отговаря на 100% на изискванията. И плътността се мери от 831,8, 831,5, 831,7. Когато се прекалкулира към, защото тук ги мерим на 40 градуса, когато се прекалкулира към 20 градуса, излиза 846, което е малко по-голяма плътност от зададената от производителя, която трябваше да бъде 839,4, но това не е никакъв проблем. Диелектрична константа 2,21, ниска сатурация, всичко под 1 е супер, всичко под 0,8 е перфектно. Отново ниска сатурация, пак 2,21 диелектрична константа. Тук се повтаря абсолютно също. Тоест маслата, без значение откъде се купуват, са перфектни и отговарят на спецификацията, която производителя казва, че трябва да бъде. Сега, какво става с старото масло? Два пъти, две замервания, абсолютно идентични резултати. Вискозитета отговаря на спецификацията, т.е. това масло все още не се е изгубило вискозитета. Плътността се е покачила, вижда се защо, има съдържание на сажди. Но от 2,21 кинетична диелектрична константа се местим към 2,32. Ако трябва да съм честен, всичко до 2,38 не ни притеснява изобщо. Тоест в това масло има все още живот, въпреки че определено има натрупани дизелови частици и сажди в него. Все още то не е заплаха за двигателя. Стойността, сатурация 0,45, всичко под 1, както казах, означава, че нямаме наличие на влага в системата, в картената вентилация. Тя работи добре, самата картена вентилация. Мога да кажа само, че това масло е в добро състояние. Спокойно може да се пробва да се удължи сервизния интервал. Не знам, не намирам тук в бележката какъв е бил сервизния интервал, но предполагам, че ако е бил 10 000 км, спокойно може да се пробва на 12 000 км.